Здравейте, аз съм Ники от TrainerBG, а това е свежият видеосъвет за обекти, които изчезват и се появяват. Наблюдавайте основните концепции и ги използвайте както решите. Повечето хора могат да направят ето това. Обекти, които да се появят в сцената, както и да изчезнат. Но колко пъти сте виждали презентация, в която се появяват отделни части от картината? Нещата, които ще разгледаме, имат широко приложение и са много ефектни, особено ако изберем правилното изображение. За целите на този урок съм избрал тази картинка. Обърнете внимание на това, че обикновените презентационни приложения нямат възможност да маскират или изрязват отделни обекти. Ето защо тази техника ще работи при подходящи картинки. Погледнете тук горе. Сега, когато кликна тук, ще се появи облаче. И това не е особено трудно. Повечето хора биха се сетили как да го направят. Слагаме отгоре един голям бял правоъгълник и му даваме да изчезне при натискане на бутона. Лесно, нали? Сега погледнете тук. Когато натисна бутона, картината се променя изцяло. Всъщност, техниката е същата с едно малко изменение. Да погледнем процеса стъпка по стъпка. Имаме картината. Искаме да скрием този обект в средата, в случая тези две животинки. Маскираме ги хубаво с един голям бял правоъгълник. И с още един. Ето така. Само че остава това голямо бяло петно, нали? Не е особено впечатляващо. Но пък половината работа е свършена. Преди да минем нататък, трябва да сложим ефект на тези прозорци, така че да изчезнат, когато им дадем команда. Ето така. И така ще се появи нашето изображение. Супер! Втората половина от работата е да намерим с какво да запълним празното пространство в картината. Ако има част от картината, която можем да използваме директно, можем да я вземем и да я сложим. В нашия случай имаме част, която можем да използваме. Ето тази тук. Бихме могли да я продължим до тук, за да запълним мястото. Как ще я изрежем? Ами ще използваме функцията Crop или изрязване. Crop функцията изрязва части от изображението. В случая ще копираме цялото изображение. Ето така. И ще го наместим така, че да се впадне. Ако не стане рисковете на живото предаване, ще пробваме пак. Ако и сега не се получи, ще трябва да прибегнем до Position и да го позиционираме. Мисля, че така е доста добре. Страхотно. Ще използваме функцията Crop. И искаме да изрежем ето тази част от изображението. Ще изрежем отгоре картината. Ще го направим малко по-бързо. Така.
както и отдолу. Така. Ето вече имаме тази част от изображението. Сега остава да изрежем и отдясно и разбира се отляво. Това, което се вижда отгоре, е втората картинка, която току-що копирахме. А това, което се вижда отзад, е първата картинка. Тук можете много лесно да забележите, че не сме ги поставили добре една спрямо друга. Не знам доколко това въобще е възможно, но какво да се прави? И сега ще преместя тук, за да видите как изрязваме и от лявата страна. Ще ускоря малко процеса. Така. И вече имаме ето тази част. Искаме да я позиционираме правилно, нали така? Правилната позиция е някъде между 8,7 и 8,8. Затова нека да пробваме с 8,75. Изглежда доста добре. Вече имаме едно изображение, което можем да копираме насам. Но вместо да го копираме, можем да го разтеглим ето така. Можем да го разтеглим още малко и вижте какво ще се получи. То ще застъпи другото изображение. Единият вариант е да си го оставим така, по същия начин да изрежем само този малък фрагмент и да го лепнем ето тук. Това е добър вариант. Аз обаче ще използвам Set Transparent Color, на повечето приложения го има, за да направя белия цвят прозрачен. И забележете, сега продължихме само черните линии. И в момента изображението ни е готово за финална обработка. Сега трябва да зададем на тази картина командата да изчезне при натискане на бутона. Ето това е нашето второ изображение. Ще му дадем командата да изчезне. И важното е това да стане синхронизирано едновременно с изчезването на белия прозорец отзад. И ето какво се получава. Първо изчезват тези линии, които направихме, и отзад изчезват белите правоъгълници, с които сме замаскирали изображението. Запомнете, намирате подходящо изображение, изтривате това, което решите и накрая замествате това, което сте изтрили. В един малко по-труден пример използвах тази картинка, за да скрия двата динозавъра. Ето първия и ето втория. Понякога ще ви се наложи да използвате повече различни форми. Повече от една, за да изтрите изображението без да влияете на околните обекти. С малко постоянство и експерименти ще достигнете до един наистина хубав резултат. Това беше от мен. Днес поговорихме за маскирането на обекти, които със сигурност могат да ви свършат доста ефектна работа. Търсете и други начини да използвате знанията от този видеосъвет, за да впечатлявате зрителите си с по-динамични презентации. Всяка техника има своето малко място в арсенала на презентатора и ако я сложим на правилното място, тя ще ни бъде много полезна. Упражнявайте се и се забавлявайте. Надявам се видеосъветът да ви е харесал и да ви бъде полезен.
Очаквайте материали по темата 3D движение, а до тогава вижте нашите съвети за оригинални заглавни слайдове. Аз съм Мики от TrainerBG. До скоро!